Уважаеми радиослушатели, изключително се радваме, че и днес сте на нашата честота. Казвам се Кико и съм част от екипа на WebSEO, ние сме дигитална агенция. Сега искам да поговоря по една важна тема, която е свързана с това как да продаваме правилно, защото в която и сфера да работите. Ако вие сте лекар, а може би сте архитект или програмист, а може би се занимавате с нещо друго, това, което е важно, да умеете да продавате вашите продукти или услуги. И преди да достигна до същината на това видео, искам да се върна малко по-назад, да започна от друго място и да ви поговоря първо за структурата на един бизнес. Всъщност, как е структуриран един типичен бизнес и как трябва да се управлява? Имаме менеджмент, който гони някакви бизнес цели, които компанията си е поставила. След това имаме търговски цели, които обикновено са свързани с бизнес целите. После имаме маркетинг, който се опитва да постигне търговската стратегия, който маркетинг се извършва по един или друг начин, може да е онлайн с платформите на Google, Facebook, SEO оптимизация или нещо друго, а може да е офлайн чрез рекламни брошури, различни рекламни материали, шапки, писалки, билбордове, какво ли още не. И оттам насетне идват вече и самите консултанти и търговци, които разговарят с клиентите и се опитват да им дават стойност. Та, на етапа консултинг и продажба, това е изключително важен етап, предпочитам да го наричам консултинг, поне това е нашият подход. Реално консултантът, който разговаря с клиента, е човекът, който представлява целия бизнес в очите на клиента. Защото без значение дали става дума за огромна корпорация или за малка фирма като нашата, реално това е човекът, с който клиентът има пряк допир, който представлява съответната организация. Тук има много такива търговски стратегии, има много различни трикове, с които ти да привлечеш клиента и да затвориш сделката. Има много книги за продажби, например книгите на Томи Хопкинс, нещата на Зиг Зиглър, на Брайан Трейси нещата, Грант Кардон и неговите книги и обучения, господин Юли Тонкин в България, много уважаеми от мен и смея да кажа приятел господин Радослав Благоев и други хора, които се занимават с продажби. От всички тези хора и от много курсове и от опит, разбира се, можете да научите различни тактики, с които по един или по друг начин да консултирате клиентите. В моята кариера консултантска мога да ви кажа, че всъщност според мен много е важно така няколко неща. Първото е квалификацията на клиента. Тоест да видиш дали хората, с които разговаряш и на които се опитваш да бъдеш полезен заедно с екипа си и да им дадеш стойност, дали това са подходящите хора за теб. Но то е взаимно. Защото в годините виждаме, че хора, с които така ние чисто човешки се разбираме много добре, с тях и работим много добре. Така че момента с квалификацията е много важен. Другият момент, който е много важен, е да не се използват такива трикове, които са свързани с затваряне на сделката. Тоест да не се отбягва момента с цената, да не се отбягват различни слабости на продукти или на услугата, а всичко да се комуникира честно с човека. Да кажем, че някой ви попита, даде, ама това е много по-скъпо от нещо, което ми предложиха вашите конкуренти. Вие предлагате пералня Хикс, ама при други ваши конкуренти ми предлагат, аз какво казах, реклама, пералния Хикс да кажем, а други ваши конкуренти ми предлагат пералния Y със сходни показатели за по-ниска цена. Това, което аз бих направил, бих казал, да, много е хубаво, че колегите са ви предложили тази пералния Y, и се радвам, че сте успели, надявам се, да се запознаете обстойно с неговите показатели. Ако искате, мога да ви разкажа каква е причината тази пералня, която ние предлагаме, да е на по-високата цена, на която я предлагаме, и вие да прецените дали това е удачният вариант за вас. И ако клиентът е наистина потенциален купувач, квалифициран клиент, той ще изслуша това, което имате да кажете, комуникирайте честно, никога, по никакъв начин не въвеждайте клиента в заблуждение. И ако вие си свършите добре работа като консултант, много често се случва при нас това нещо, дори цената на услугата да е много по-висока,
Клиентът отсреща вижда, че разговаря с хора, които са адекватни, които ще му свършат работа и избира работата с такъв екип. Така че да, цената е много важна, но тя не е водещото. Има и други неща. Спокойствието, сигурността и т.н. Но нека отново да се върнем на квалификацията. Първо следва квалификацията, която е взаимен процес, т.е. клиента преценява вас, но и вие преценявате клиента. Ето ние като професионален екип с определени специализации имаме определен физически капацитет. Понеже изпълняваме услуги, ние не можем да приемем неограничен брой клиенти. Поради това работим с малък брой хора, с които се разбираме добре и с които работим добре. Но това е взаимен процес. Ако видим, че с някой не можем да се сработим, обикновено не приемаме поръчката, без значение какъв е бюджета. Ако в процеса на работа видим, че не можем да се сработим, изпълняваме първоначалния ангажимент, след което не продължаваме. Защото е много важно напасването и е много важно наистина да се разбираш с хората, с които работиш. Това е което исках да ви споделя. Надявам се това да е било ценно за вас. Считам, че ако приложите това нещо във вашите продажби и стратегии, ще постигате много по-високи резултати. Аз съм Кико, част съм от екипа на WebSell. Ние сме дигитална агенция, правим сайтове на WordPress, Google реклама, Facebook реклама и аналитични услуги с Tag Manager, Google Analytics, тагване на сайти, Conversion Rate Optimization. Ако ви е необходима подкрепа с тези неща, пуснете запитване и ако можем да ви бъдем полезни, ще направим консултация и ще говорим. С това ви пожелавам спокойна вечер и до нови срещи с нашето радио.